Who's English in Килимчи? Така, здравейте! Много от вас бих казали, че не харесват математиката. Даже някои от вас я ненавиждат. Все пак тя изглежда като една странна съвкупност от странни факти, странни уравнения, представени от странни хора. Но от друга страна, математиците, хората, които се занимават с математика ежедневно, твърдят, че тя е елегантна и красива. Как е възможно да има такава разлика в мнение? Нека помислим. Нека първо погледнем къде стои математиката спрямо останалите науки. Например, биологията изучава живите същества, начин по който те живеят и се развиват. Историята изучава миналото на нашата цивилизация, култура и причините за различни исторически събития и взаимовръзките. Физиката изучава закономерностите в природата. А математиката изучава математиката. Малко е странно и е леко кръгова дефиниция, защото за разлика от всички останали познати ни природни и социални науки, математиката не е основана на емпирична основа. Тя не е свързана с нашите наблюдения за Вселената, а съществува изцяло в нашите глави. Тя е изцяло плод на нашето въображение. Затова някои хора дори предпочитат да не я наричат наука, защото не е основана на експерименти и наблюдения на Вселената около нас. Тя е един вид умствена гимнастика, просто ментална игра. Затова е изключително интересно да видим колко е огромно нейното приложение навсякъде, във всички науки и колко добре обяснява света около нас. И днес ще се опитам да ви покажа няколко начина, по които тя го прави. Първо, нека да ви дам един пример. Една загадка. Кое е общото между стенен часовница на Хало, тонко изведен от струна на пиано и сумата 1 плюс 1 втора на квадрат плюс 1 трета на квадрат плюс 1 четвърта на квадрат, така до безкрайност? Общо между тези неща е числото пи, което между другото отношението на обиколката на една окръжност към нейния диаметър не е ли очевидно? Може би не е много очевидно. Е доста странно. Добре. Какво е общото между вероятността да не оцелите нито една шестица от 6 от 49, дори след като пуснете 14 милиона фиша? Формата на веришка, окачена на двата и края. И начин, по който банките изчисляват лихвата от жилищния кредит. И очевидно, експоненциалната крива и числото е непреловото число, което е равно горе-долу на толкова. Доста очевидно, нали? Също не е много очевидно. Как е възможно? Откъде на къде всички тези доста несвързани неща са обединени по толкова прост начин от някакви си математически константи? Ако някой от вас някой се занимава дори с елементарна статистика, знаете, че няма как да избягате нито от те, нито от пи, защото те са почти навсякъде, дори в най-елементарните формули по статистика. Някой от вас ще си кажат: хубаво, играй си малко същества, тук е събрало тук нещо, от там нещо, горе-долу нещата приличат едно на друго. И аз съм годен на 4 април 94, имам 4-4 ФГН, какво е това? Не съм нужда. Но това е истински случай. Какво от това? На практика нищо не сме измислили, а просто колекционираме и класифицираме някакви неща по интересен начин. Добре, нека да се опитаме да измислим нещо. Това е уравнение. Х на квадрат е равно на минус 1. Учим в училище, че няма решение. И по-точно казвам, няма решение в реални числа. Това са числата, които използваме ежедневно, за да измерваме дължини, време, стойности, обеми, маса и така нататък. Разбира се, няма решение, тъй като всяко положително число, умножено в себе си, е също положително, и всяко отрицателно също е положително, така че няма как нещо на квадрата да е отрицателно. Обаче това не спира математиците, изобщо даже. Те спокойно могат да си измислят и да си дефинират ново число, което не е част от реалните числа, с основното му свойство, че вдигнато на квадрат е равно на минус 1. Това число се нарича и. И дефинирайки го, ние откриваме, малко повече е проблема, откриваме комплексните числа. По друг начин също наречени имагинерни числа в превод въображение. Това е и. И очевидно, ние сме ги нарекли въображаеми, очаквайки те да са плод изцяло на нашето въображение. Те не са наблюдаеми никъде в Вселената около нас. И не би трябвало да описват каквото и да било. Обаче, след откриването на квантовата механика в началото на 20-те век, се оказва, че точно тези комплексни числа,
които никъде не ги виждаме и не можем да ги измерим с линика, са най-естественият език, по който да опишем законите за взаимодействие и движение на елементарните частици, които сме изградени всички ние и цялата Вселена около нас. По друг начин казано, Вселената вече ги измислила тези комплексни числа. Може да не ги наблюдаваме никъде около нас. Но как и по какъв начин нашето въображение е стигнало от тези? Откъде на къде? Странно. И разбира се, извода е, че реалните числа са цялата реалност. Нека се дръпнем една стъпка назад и помислим какво цяло това, как можем да помислим. Нека да, за тези неща, нека да ви дам един пример с нещо, което всички сте запознати, това е литературата. Както един писател използва съвкупност от литературни похвати и езика, на който пише, за да предаде собствените идеи и да въздейства върху читателите. По същия начин един учен използва езика на математиката, за да опише своите наблюдения и за да представи на обществото своите идеи. Но това, което математика прави, е да изследва еквивалента на литературните похвати. Защото литературните похвати не зависят от езика. Метафората си е метафора, независимо дали е на български, френски или английски. Има някаква по-голяма, по-абстрактна концепция, която седи на ниво над език. Математиката, с която повечето от вас са запознати и която се преподава в училище, и начинът, по който се преподаваме математиката в училище, ни кара да си мислим, че математиката е изцяло направена от факти и уравнения. Защото се концентрираме върху специфичния език, в случая най-вече езика на алгебрата и геометриката. Но това не е така. Фундаментално целта на математиката е да намери големите абстрактни концепции, литературните похвати, а не специфичния език. Защо се ограничаваме само по български? Защо да не използваме английски? Защо да не използваме и френски? А защо да не се замислим кое е нещо, което обединява всички тези езици и идеите, които можем да представим чрез тях? Заради това, предният пример, който ви дадох, в съвременната математика това число пи е дефинирано като отношението на обиколката на окръжност към нейния диаметър. И от тук можем да изведем всички тези други неща. Че това число пи също, ако си помните физиката от гимназията, е част от формулата за периода на третея на Махало. Също малко по, може би, университетска физика е част от тона, от формулата за тон, произведена от струна с определена маса в определен опан. И разбира се, тези числа от долу, които си просто числа. Но това не е правилният начин да си го мислим. Това е език, който ние сме избрали. Ние сме избрали да дефинираме числото пи по този начин. Съответно всички тези неща следват това. Но всички тези концепции са свързани по някакъв начин. Всички тези неща са свързани от една обща концепция. Нещо, което поражда числото пи. И това, което искам наистина да наблегна на факта, че пи не е важно, че е 3.1, 4.5 и така нататък. Не е толкова важно, че е точно отношението на обиколката на окръжност към нейния диаметър. Важното е, че концепция, която обединява страшно много най-различни явления, някои от които, като махалото на часовника и струните на пианото, неща, които можем да видим на всяка нас, и други, като тази безкрайна сума от числа, които съществуват изцяло в нашето въображение. Това число пи обединява. Говорейки си за различни езици, един от най-добрите примери за това как можем да говорим за математиката и за едни същи концепции на различни езици, идва от древна Гърция. Едно такова уравнение х квадрат равно на 2 не значи абсолютно нищо за един древногръцки математик. Те не са имали концепцията за умножение и деление и алгебрични уравнения, които ние използваме всеки ден и които учим в училище. Те просто не са имали тази концепция. Те не биха разбрали това съвсем простичко уравнение. Но това не значи, че те не са разбирали умножение. И това далеч не значи, че те не са разбирали какво е кой е квадратът. Защото абсолютно същия въпрос те могат да го зададат по различен начин. Те могат да попитат какъв е диагоналът на страна на квадрат с страна 1? Отговорът кой е квадратът на 2? Използвайки чисто геометрично построение, те могат да дефинират какво е това число. Разбира се, дефинират го по съвсем различен начин. Те не си мислят за числата като съвкупност от цифри. Те си мислят за числата като физически дължини на отсечки, с които можем да манипулираме, можем да чертаем върху големи листа или върху точки, върху пясък. Използвайки изключително физически и хитри геометрични построения, те са могли също да умножават числа, например. Могли са да взимат корен квадратен на произволно число.
Но важното тук е, че това тяхно умножение, което използва изцяло геометрични построения, фундаментално е същото като нашето умножение, просто е друг език. Но концепцията за умножение е една и съща, независимо от езика, който използваме. Ние сме свикнали със съвременния език на математиката на това, но това е само език, това не е самата математика. Ако някой ден се запознаем с извънземните, можем да сме почти силни, че те няма да говорят нашия език. Но от друга страна можем да сме почти сигурни също, че те ще имат същите концепции на някакво ниво като нас, защото те са част от същата Вселена, от която и ние сме част, да предавали се същите и подобни явления. Съответно, тяхното познание за света е обединено от същите концепции. И въпреки, че нашата математика е пишена изцяло от нашето въображение, факт е, че намираме навсякъде около нас, значи, че дори тези странни извънземни, най-вероятно също ще имат концепция за умножение на числа. Разбира се, най-вероятно те няма нито да пишат уравнения, нито да чертаят отсечки, гръбчета, както са тези древните гръбци, но на някакво ниво тяхното умножение ще бъде същото като нашето. До къде стигаме с всичко това? Какъв е изводът? Изводът е, че математиката е една игра. Това е една игра, която играем с въображението си. Най-голямата загадка е как е възможно тя да бъде толкова приложима навсякъде. Защо намираме тези измислени от нас въображаеми концепции навсякъде във Вселената? Някои хора биха казали, че това е така, защото Вселената вече измисли от цялата математика. И тя е някъде там. И ние просто трябва да я намерим. Тоест математиците са един вид откривател. Други твърдят, че математиката е изцяло плод на нашето въображение, че е измислено от нас, че може би една от най-елегантните скулптури някога е изделване от човешкия мозък, може би един от най-добрите инструменти, приложени почти навсякъде. Но въпросът, заглавието на лекцията е един въпрос. Какво ме влече мен в математиката? Отговор на това е, може би не е нито едно от тези неща. Може би съм до голяма степен все още дете. Децата обичат математиката, а математиката е една игра, в която играе цялата Вселена.